Здравейте, приятели! Аз съм Георги и днес искам да ви представя Prime Max. Продукт създаден специално за мъже, които искат да подкрепят своето сексуално здраве, да се чувстват по-уверени и да подобрят представянето си във важните моменти. Prime Max е формулиран за да подпомогне нормалната сексуална функция, да увеличи енергията и да подобри издържливостта ти. Благодарение на бързото си действие, продуктът ти помага да презареждаш бързо и да си готов за още незабравими моменти с твоя партньор. Prime Max е 100% натурален продукт, произведен и клинично тестван в България, без никакви синтетични вещества и може да разчиташ на високо качество и безопасност, без притеснение за странични ефекти. С подбрани съставки като епимедиум, женшен, мака и трибулус терестис не само ти помага да се справиш с ежедневния стрес, но и те подкрепят във важните моменти. Prime Max се предлага в бурканче от 270 грама и достатъчно за около 40 употреби. За най-добри резултати разбъркайте добре преди употреба. Предпоръчителната доза е една чайна лъжица 15-20 минути преди активност с чаша вода. Също така за по-бързо усвояване може да разбъркате продукта в вода и да го изпиете като шот. Всеки може да регулира дозата си според своите нужди и усещания. Като усетиш, че ефектът не е достатъчен, може да увеличиш дозата, съответно ако е прекалено силно, може да намалиш количеството. Prime Max е подходящ за мъже на всякаква възраст, които искат да подпомогнат своето сексуално здраве. Независимо дали изпитваш притеснения, свързани с еректилна дисфункция или просто искаш да подобриш представянето си, Prime Max е тук за теб. Толкова сме уверени в качеството на нашия продукт и за да няма никакъв риск за теб, ти давам 60-дневна гаранция. Ако по някаква причина продуктът не отговаря на твоите очаквания, просто го върни и ще ти възстановим цялата сума, без излишни въпроси. Опитай Prime Max още днес. Няма какво да губиш, освен съмненията си.